гост в днешното издание, Кирил Добрев, заместник-председател на БСП. Здравейте и добре дошли. От седмици, господин Добрев, наблюдаваме една компроматна война, бих казал. Виждаме снимки, видеоклипове, записи, скриншотове от чатове. Вчера и вие влязохте в този кръгооборот на подобни компромати. Кажете, какво се случи на тази среща на Позитано 20, в която излезе един запис, в който вие така показвате несъгласие, може би, в самата среща с господин Евгений Белий. Вижте, аз нямам никакви намерения да коментирам оперативната си работа на Позитано. Аз съм зам.-председател по организационните въпроси вече четвърта година. Моето битие е свързано винаги с организацията на Позитано и не бих искал да коментирам работни срещи. Знам само едно, че компроматите не намаляват силата на опонента. Обратно, намаляват доверието в който ги е извадил. И аз подобен стил и метод на работа не го одобрявам. Мръсната игра винаги носи негативи за този, който я прилага. За мен БСП е друг тип политическа сила. За мен БСП винаги е била прогресивна, БСП е била градивна и този стил и метод и начин на управление на партията не го приема. Кой извади това видео според вас? Вижте, цялата видеосистема се управлява от председателя на партията, а отговорника по административните въпроси е на нейно лично подчинение. Винаги съм предупреждал, че подобен тип отношение не просто вътре в партията, дори отвънка, хората се настройват изключително негативно към човека, който прилага този метод. Погнусен съм. Както обществото е възмутено и потресено от всички тези снимки, всички тези записи, които се пускат, начина по който прави БСП вътрешно партийната кампания е ненормален и нереален. Тоест, според вас това е инициирано от госпожа Нинова? Този запис да излезе в този запис, за да излезе, разрешение е дала госпожа Нинова и никой друг. Между другото, това е поредица от подобен тип случай. Преди няколко седмици излезе запис от заседание на парламентарната група в медиите. Тогава всички се очудвахме откъде може да е това. Няколко пъти колеги поставят въпроса за камерите на Позитано, за начина по който се записват гласуванията в Национален съвет. И ето той този подход и стил и метод на работа просто излезе заяве. Но това по никакъв начин не може да промени не просто моите намерения, а желанието да видя една друга и различна БСП. От гледна точка на прекалена емоция ли беше това ваше поведение или... Те, вижте, аз съм емоционален човек. Под никакъв предлог дори не съм имал контакт с лицето. Това са от хората, които тук след уволненията Нинова така бързо разви в иерархията. Човек, който познавам доста отдавна. Човек, който 4 години почти не съм му чул гласа, но вчера беше с ясни и точни указания. Вижте, всичко, което... Аз нямам провалено организационно мероприятие и няма да допусна, докато съм на тая позиция, да имам нещо подобно. Желанията на някои хора да използват членската маса на БСП като фон, като начин за лична употреба, просто няма да го допусна. Поне докато съм на тази позиция. След мен е който дойде да прави каквото иска. Да. БСП, пак казвам, е онази прогресивна политическа сила, която успява да завладее общественото мнение, успява да увлече със своите действия по-голяма част от хората, а не да се делим. Казвайки, и най-вероятно имате своите доводи, доказателства за това, че госпожа Нинова е одобрила пускането на подобен запис, казвате и за други записи, едва ли не, че тя е трасирала тяхното заснемане и пускане в публичното пространство. Какъв е процесът в БСП? Изборите стъпка по стъпка идват. Това като цяло за партията изглежда много деструктивно. Факт е, че процесите са динамични.
Първо искам да кажа, че аз подкрепям с цялата си душа и сърце вътрешнопартийни избор, защото съм вярвал в демократичните ценности, в това, че всеки български социалист има право да даде своят глас, своето право на мнение. От тук проистичат и следващите процеси. При нас предстоят още 150 конференции. Конференции, които ще се проведат до 12 август. От 12 август до 12 септември е кампанията вътрешнопартийната за избор на председател. Винаги съм си представял така различен брой кандидати с различни мнения, които сме част от един голям отбор. Отбор, който има една основна цел и това е да спечели парламентарните избори. Ние имаме сили да направим такава кампания, в която всички заедно да покажем каква палитра от хора има в БСП. И аз дълбоко вярвам, че ще спазиме този принцип. Какво ще случи на 12 септември? И разбира се, мислите ли, че този фокус на вашите съпартийци в избора на лидер на БСП няма да ви забави в организирането и стратегията за изборите пролетта, парламентарните? Ето това е изкуството. Изкуството е тази вътрешнопартийна кампания. Ние да отговорим на най-главния въпрос. Не кой ще стане лидер на БСП. БСП не е лидерска партия. БСП има своите органи. Тя е съществувала и ще продължава да съществува на съвсем друг принцип. Нас ни свързват идеи, идеали, мечти. Лидерът е човека, който трябва да посочи пътя и за мен е важно да има различни мнения по този път. Най-важният въпрос обаче, на който трябва да отговори БСП е как печелиме парламентарните избори. И тази кампания той да стане ясно. А това са няколко прости неща. Първо, консолидация вътре в партията. Никой не отива на гости, на хора, които голяма част от зрителите си казват, каква консолидация вие в момента се намирате в... Няма да влеза в тази игра. Не искам да влеза в тази игра. Просто по причината, по която аз представлявам от това липсващо поколение в БСП. Това поколение, което е готово да се помири с поколението на своите родители и което е готово да подаде ръка на поколението на своите деца. За съжаление, БСП или за добро е една стара къща, в която всички трябва да се научиме да живееме заедно, защото имаме полза един от друг. Тоест, консолидацията в БСП е изключително важна. Второ, ние трябва да успеем да дадем кауза на обществото. Кауза силна, която да увлече всички, които искат това управление просто да свърши. И накрая, много просто, трябва да извадим лица, в които обществото има доверие. Сигурен съм, че все още имаме време да променим стила и метода на кампанията. Няма да влеза в компроматна кампания, в удари под кръста, в начина и стереотипа, който сме допускали във всяка една кампания до този момент, само че срещу опонента този път. Винаги съм казвал, долу ръцете от компроматите. Тези компромати ни играят лоша шега. И ние винаги в 90-та минута сме губили парламентарните, и европейските, и местните избори. Именно заради подобен стил и метод на кампания. Аз точно за това казах, че консолидация веднага, нали, възникват сериозните опасения, че това поне към момента изглежда сякаш невъзможно. Аз мисля, че в голяма част, да не кажа почти цялата част от палитра от различни кандидати, има такава нагласа. Трябва да възстановим диалога в партията. Диалога, който е нарушен от години. Ако вие сте лидер на БСП, ще успеете ли? Аз знам какво искат. И какво има нужда моите другари. Те имат нужда от диалог. От опит да седнеме на една маса. От опит да уважиш тяхното мнение. От това да имаме обща цел. А това е абсолютно възможно и постижимо. Няма как да си говориме по телевизора. Няма как да отказваме срещи. Няма как да оказваме той да го няма, ще дойде другия. Няма как да се делиме на хора с ръководството и всички останали. Не, това не е подход, който аз приемам. Кажете... И ще си посвета кампанията именно на това. Не ме интересува крайния резултат. Интересуваме силна БСП. Което е крайния резултат, поне за вас, от гледна точка на лидерско място като председател на БСП, но от гледна точка на интересните избори, които предстоят, виждаме нови политически субекти. Винаги преди парламентарни избори новите политически субекти са интересни. Тези обаче, които според анализатори могат да откъснат живо месо, образно казано, от БСП, примерно Майя Манолова, Слави Трифонов, нали, по-патриотично-консервативните особено нагласи,
Притеснявате ли се? Каква е стратегията да запазите, дори да увеличите и да не позволите тези нови субекти да дръпнат електората? Това е историческата роля и мястото на БСП. Прави ли ви впечатление, когато имаме силна партия, имаме малко партии в парламента, други различни? Ние не сме просто някоя партия. Ние сме партията, която претендира за властта и която иска да управлява. Затова и всички послания трябва да ни бъдат такива. Ако успееме за краткото време, което остава, ако приключиме с този стил, смятам, че тази алтернатива, която обществото иска, ще бъде БСП. И тогава нито Майя Манолова, нито Слави Трифонов, никой не ме притеснява. Притесняваме обаче състоянието на партията, което реално зарежда с гласове всички останали други паразитиращи партии. Това е. Все пак, това е един въпрос, който трябва да преминат изборите, но е много интересен най-вече от политологична гледна точка и разпределението на силите. Евентуално, има ли партньори на политическата карта, с които вие бихте комуникирали за евентуална коалиция или на първо време да си партнирате, да имате близост на програмите и евентуално да има сходство в евентуално един управленски мандат? Аз ще се радвам във втората част от разговора да говорим именно за програмите, за плана на България, защото там много политически сили може да намериме, допирни точки. Най-важното за БСП е да бъде предвидима. Предвидима за избирателите. Т.е. когато тя е лява партия, да има своите леви послания. Да знаеме кой точно защитаваме и какви точно интереси имаме и в политиката, и интереси на българските граждани защитаваме. Второ, тя трябва да бъде предвидима за останалите политически субекти. Защото когато седнеме на масата и когато уточняваме програмата, с която заедно да управляваме, те трябва да са сигурни, че БСП ще стои на думата, а не си променя мнението през два дена или през пет минути. Ето, конкретно, защото нашите зрители, съм сигурен, че обичат да се говори директно и ясно. Ако вие сте, примерно, лидер на БСП, кои са основните приоритети, особено в една сложна икономическа ситуация, с предизвикателства, свързани с възстановяване на икономиката след сериозната пандемия? Кои са основните стълбове, по които вие ще акцентирате? Два са основните стълба. Това е ново поколение, нов тип икономика, така наречена дигитална икономика, и второ, социална политика. Дигиталната икономика, модерната икономика може да ни създаде възможност за добре платени и повече работни места. И какъв е смисъла от всички средства, които ще влезат в икономиката, и европейски, и бюджетни, и от фондовете, ако не постигнем нов стандарт на живот? Средствата са необходими, инвестициите в икономиката, само заради това, за да може да намалиме неравенствата. Ние сме на първо място в Европа по неравенство, в доходите. И европейски средства, и бюджетни трябва да бъдат насочени по този начин, че точно това, тази скала на неравенствата да бъде намалена. Кои са стъпките обаче? Ще променяте ли, примерно, данъчна система, държавата да се намесва повече, малко за мен тип провизии за България, да, или някакъв компромисен по-центристски вариант? За мен промяната в данъчната система минава през национално обсъждане. Това не е въпрос, който може да реши една или друга политическа сила. Аз знам какво е настроението на бизнеса, знам каква цена е плащала БСП при повдигането на този въпрос. Това е тема, която трябва да обсъдим с всички, с партньори, с работодатели, с хора. Тъй като, въвеждането на плоския данък даде нов рестарт и нов тласък на икономически. Днес, толкова години по-късно, може би е необходимо неговото преосмислене, но не и промяна, без то да бъде обсъдено. След това, ролята на държавата. Изключително важно. Виждаме, че търсиме държавата, когато е криза, когато е тежко. Всички търсихме държавните болници, отваряхме държавния резерв, опряхме се на националното производство. Да, държавните власти не само в България, по целия свят затвориха почти цялата економика. Аз знам, че с вас може да спориме много за ролята и мястото на държавата, не, так... но смятам, че за тази държава обективно, тя не може да бъде мащеха за беше... майка за едни и мащеха за други. И второ, не може да се грижиме и да се сещаме за държавата само тогава, когато е криза. Обратно, когато сме добре, когато работим, когато имаме ръст, ние трябва да помагаме на държавата, за да бъде тя необходима и точния момент на точното място по време на криза. Като приоритет, като говорим за държава, правителство, смятате ли за важна така твърдата позиция на премиера Борисов, на правителството като цяло, за влизане на България в ERM2 и в банковия съюз? Задължително. Аз съм
отявлен на европейци. Което ще доведе до много по-дълбока евроинтеграция. Разбира се, и темата за мен е референдум за еврото. Няма такава тема. България винаги е била част от Европа и тя трябва да бъде там. С помощта на Европа, с помощта на всички тези фондове, които се очакват и кохезионна политика, която ще се прави през следващите 7 години, ние сме в състояние да направим пълен рестарт на българската икономика. Пълен рестарт, за който аз много вярвам, че се случи. За реформи, следващия ни гост ще говорим конкретно за тази тема, но Европа, България, зелената революция в енергийния сектор, зелената сделка, вашето мнение, защото това е един от ключовите генерални въпроси в дългосрочен план за България. Да, тук най-много се опасявам да не стане като с пакта мобилност. Значи ние всички механизми за отлагане, за дерогация използвахме, но явно те не работят в Европа. Зелената сделка ще се случи. Тя ще бъде факт. Въпросът е ние да вземем поуките и да действаме много, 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 много бързо. Да. Максимално удължаване живота на топлоелектрическите централи. Максимално. Но през останалото време, максимално използване на бюджетни европейски средства и фондове за създаване на алтернативна заетост. И смятам, че можем да я постигнем. Трите региона, Кюстендил и Перник, могат да станат едни изключително силни икономически зони. За Стара Загора пък да не говорим. Много е важно тук да имаме не просто национален план, да имаме регионални планове, така че заетите в тази сфера да намерят своето развитие. И то всички те са едни подготвени, високотехнологични хора, които могат да работят в друг тип икономика. Да, защото резки промени могат да доведат до много сериозен дисбаланс както на енергийната система, така и на трудовия пазар. Но трябва да го подходим по-утрано. Всяка един от тези въпроси. Непрекъснато сме говорили за това, че трябва да почне строителството на дали ще е нов блок на Козлодуй, дали ще е нова централа, но ние тези мощности трябва да намерим своя заместител. Отделно, всички върват към зелена енергия, към чиста енергия. Тоест, там Европа няма заден ход. И колкото по-бързо България се настрои към този тип икономика, толкова по-лесно ще минеме този преход. Говорейки за енергетика, една тема, която много често е стала така тема за диаметрално противоположни мнения, именно темата за АЕЦ Белене. Сега се вижда, че чисто на политическа, даже геополитическата сцена се оформя един изключително странен, но на пръв поглед позитивен консорциум между французи, американци и руснаци. Възможен ли е проект? Смятате ли, че е важен за България? Някои експерти казват, че това са много големи мощности и реално ние няма да може да достигнем потреблението, което точно ни дава. Вие виждате, до сега говорихме, че трябва да затвориме доста мощности, които са на въглища. Ние трябва да успеем да ги заместим. В противен случай ще станем вносител на електрическа енергия от износител, който сме до сега. Тоест, реализацията на този проект е ключово важен за България. Около него има десетки, да не кажа стотици съпътстващи малки и по-големи високотехнологични производства, където има високо платени кадри. Тоест, за нас такъв проект е задължителен. А начинът, по който са събрали така големи икономически субекти от различни полюси, трябва да ни бъде един добър пример, че когато искаме да направим нещо, можем да намерим и да имаме протегната ръка. И на финала буквално една прогноза за предстоящите избори, кампанията. Има още време, но приближава. Смятате ли, че тя ще е предимно компроматна? Ще има ли идеи, дискусионни форуми, в които различни партии да дискутират концепции и принципи? Или по-скоро ще станем свидетели на тежка компроматна вода? 30 години го караме по този начин. Много ми се иска, не просто заради нас, заради тези, които идват след нас, да поставим една друга основа не само на икономическо развитие, а и на политическия живот в България. Надявам се компроматите да не бъдат водещи в следващи кампании. Надявам се именно този план за България, именно тази визия, която искаме да постигнем всички, да бъде водеща. Защото само когато дадем кауза на хората, те могат да гласуват с позитивно, а не този да си отиде. Много благодаря. Киро Добрев, плюс-минус. Да видим какво остава до края на предаването. И още.